Благословен Бог на сега всякога во веки веков. Амин. Со святим и покой, Христе, Божи раби Твои. И днес Йощ Балканът, щом буря захваща, спомня тоз ден бурен, шуми и препраща. Славата му дивна, като някой ек, от урва на урва и от век на век. Българио, за тебе те умряха, една бе ти, достойна зарад тях, и те за теб достойни, майко, бяха. И твоето име само като мълвяха, умираха без страх. Уважаеми госпожи и господа, днес честваме 134 години от героичните боеве в околностите на град Елена през есента на 1877 година, изиграли решителна роля за изхода на руско-турската освободителна война. За еленчани 5 декември
е ден на преклонение пред самопожертвователния подвиг на близо 2000 руски войници и офицери. За негово високо преосвещенство Великотърновски митрополит Григорий. Господин Христо Христов, народен представител в 41-то Народно събрание от политическа партия ГЕРБ. Господин Евгений Стоев, народен представител в 41-то Народно събрание от политическа партия ГЕРБ. Господин Мирослав Петков, народен представител в 41-то Народно събрание от политическа партия ГЕРБ. Ваше Високопреосвещенство, уважаеми народни представители, уважаеми дами и господа кметове, председатели на общински съвети, скъпи съграждани, днес ние отбелязваме една от най-значимите дати в историческия календар на град Елена. Преди 134 години боевете в околностите на нашия град и саможертвата на близо 2000 руски войници и офицери правят поврат в хода на руско-турската освободителна война. В летописа на всяка една война има важни битки, чието значение е решаващо. Такива са и героичните сражения край село Марян и град Елена през ноември-декември 1877 година. Събитията край Елена и Марян са ярко свидетелство за приятелството между руските войски и местните хора. Създадените от еленчани доброволчески чети активно участват в боевете и разузнавателните действия. Значим е и техния принос за изхода на войната. И днес, 134 години след това знаменателно събитие, ние трябва не само да съхраняваме паметта, но и да осмисляме значението на нашата свобода, защото нейното съществуване се доказва чрез способността ни да бъдем горди от своето настояще и да гледаме с упование и надежда към нашето бъдеще. И нека да бъдем горди, уверени за това, че сме българи, защото в днешно време имаме нужда от това национално самочувствие, за да преодоляваме трудностите. Сега ви приканвам да склоним глава в знак на признателност към храбрите руски войни, проляли кръвта си за нашето освобождение. За упокойна панихида в памет на загиналите руски войни ще отслужи негово високо преосвещенство Великотърновския митрополит Григорий. Кров, шапки, ту! След тези хубави думи на господин кмета, на инженер Млъзев, нека, сестри и братя, да се съсредоточим в себе си, да настроим нашите души, да съберем в молитва небето и земята, да се помолим за онези, които, както вече се каза в Словото, са дали житието си, кръвта си за вяра и за освобождение на този край и на нашето Отечество. Подаж, Господи, блаженно почившему И всех русских, българских и прочих вождей и воинов падших на поле брани, за веру и освобождение Отечество наше. И сотвори им вечною память.
успокоит души их и нас помилует, яко благ и человеколюбец. Бог да ги прости вечна и блаженна им памет. Спасение во всем, благое поспешение подашь, Господи, благочестивому, христолюбивому болгарскому народу и синклиту, и воинству наше, сохрани на многое лето, многое лето, многое лето, многое лето, многое лето.